Здравейте хора, отново сме на реката за кефали. Днес ще търсим малко по-големки. А вие ако попадате на канала, това е канал за спининг, риболов и къмпингуване сред природата с караваната и релакс. Така че може да се абонирате, ако ви харесват видеята, и да ги коментирате, и да ви харесват и да не ви харесват. Споделете. Разгубим тъкъмчето и да ги почваме. Ако гледате това видео, значи е станало нещо интересно, така че останете до края. Айде! Едно добро кефалче. Доста добро кефалче на клатушката. Хайде да го пуснем. Оп! Ето едно кленче. Бебешонче. Бебешонче. Айде да го пускаме. Още едно кленче. Пак дръбничко. Явно в този вир такива си върлуват тук. Да го пускаме. Да ходи да порасне и пак да дойде.
Хора, даже помислих, че съм закачал в дънер. Точно воблера мина покрай дънера и то маник удари. Ма така са зашил. Така са зашил. Той се учи. Ето го. Да го пускаме и него. Тамън помислих, че съм закачал в дънера. И викам, минус един воблер. На това, че бъкчето на Кленчовски много ме е успешен. Хора, добро такова ще излезна на зип байца. Това много ми е спасявало капотата някой път. Добро кефалче, явно около 20 см. О, не! Аз сяда, където си забравих кеп. Може би 30. Само да ни се тръсне. Сега като си забравих кепа в колата, въдичката дано издържи. Не се тръскай, не. Ето го, приятели. Хубава 30. 25 см ми е педята. Хубава 30. Браво. Айде да го пускам. Много с 200. Направо супер риба. Въдичката излезна сериозна. 1,5-6 акция. Golden Catch Volt от Twitch Fishing си я закупих. Много съм доволен. Мисля, че това кленкът се разплиска горе и изплаши другите рибки явно и даже няма и проследяване. Бяла риба.
качим внимателно. Трябва да вижте каква бяла рибка. Майко, аз за бяли риби ли дойдох или за кефали? Вижте каква хубава пак бяла рибка. Вижте, хубава ръка, хубава гледка. Даже тук извадих една бяла риба. Ама някои колеги, не мога да ги нареча даже колеги. Вижте какво остават след себе си. Бива ли такива работи? Бива ли такива работи? Хора, това беше от днескашния риболов. Хванаха се риби, като по чудо. Тия бяли риби ме изненадаха направо. Местото е супер тука. 100% ще се върна пак да търсим. А вие не забравяйте да цъкате камбанката и да се абонирате за канала, ако ви харесва съдържанието, което правя. Айде!